внимание! Извършва се техническа проверка. Извършва се техническа проверка. Извършва се техническа проверка. Ще чуете национална сигнал за тревога. Ще чуете национална сигнал за тревога. Ще чуете национална сигнал за тревога. Travel at hundreds of miles an hour. Every town is a target. Any town is a target. This is Nottingham. Enemy. Nu är vars en viktig matris.